Съм интермедиен артист и преподавател. Родена съм в София, но съм базирана в LA и работя на пресечната точка между изкуството, технологиите и науката. Бях поканена да направя специфична работа за точно тази точка в iEstate през 2021 година. И тогава, когато слезах по тази рампа и по тази пътека, всъщност усетих, че точно тази локация има нужда от едно море, което да се покачва в периода на годината. Идеята тук е да е море, което няма да потопи зрителя в едно дигитално симулирано море от вино, което визуализира микропроцесите във винопроизводството, но също така и да рефлектира сегашния екологичен пейзаж, в който живеем, с покачващите се океани на нашата земя. Започнах с едно силно желание да направя много сайт-специфична работа за точно тази локация, за този пейзаж. И за тази цел исках всеки елемент, който е в работата, всъщност да започва от някакъв вид реални данни, които са свързани с земята, с гроздето около iEstate. Вече от 10 години разработвам една такава система, в която да взимам реални данни от природата около нас и да ги симулирам или трансформирам по един дигитален начин, използвайки различни видове актуални най-нови софтуери и технологии, с които аз мога да създам нещо ново, да пресъздам природното в дигитално и да потопя зрителя в едно усещане на неговата трансформация. За тази цел, специфично за тази инсталация, събрах данни от много места, като например 3D сканиране с LiDAR скенер около бинарната на самите лози, взимах текстурите от самите листа, пресъздадох хълмовете от дрон кадри, снимах панорамни изображения на небето, които след това използвах за осветление. Използвах също така 3D скенове на чепки от грозде, които след това в инсталацията се разпадат, стават в прах. Записвах звуци от бъчвите, снимах с подводни камери в бялото море и дори в самите бъчви вкарвах камери. И така и също така посещавах много лаборатории, говорих с много технолози, за да разбера всъщност какво се случва в процеса на винопроизводството на молекулно ниво, на микроскопично ниво. Този всъщност творчески процес, който се случва в колаборация с тези дигитални технологии, беше изключително амбициозен и не лесен. Оказва се, че въобще не е лесно да симулираш едно дигитално море или океан. Но имах един чудесен екип, с който работих в порядъка на 3 години, почти 3 години, даже може би стават 4 вече. В този процес генерирах над 5 терабайта от данни, които разбира се след това трябваше да рефинирам и преобраза, но крайният резултат е показан в тези две части, видеочасти или глави, които общо са вдъхновени от правещия процес. Първата глава започва с гроздобера, това се случва на есен. В нея морето е много ниско и то бавно се покачва. Там може да видим различни елементи, като прелитащи листа, гроздови чепове, от които падат прах от дрожди, които са много спектрални и се събират в морето. Това рефлектира по-бурния ферментационен процес, който се случва някъде до към зимата. Във втората глава, която също има 2 фази, тя започва на пролет. Тогава морето вече е много високо. То напълно потапя зрителя и от нивото на морето започват да падат тези дрожди, които се трансформират в едни космически мълни, мъгли и съзвездия. Тази глава репрезентира прераждането, т.е. умирането и прераждането на останалите 2 фази. Главният елемент и в двете части, и двете глави, са тези дрожди, които са главните агенти на трансформация. Те ми станаха много интересни, защото се оказа, че всъщност те са във всичко, в ципата на виното, в листата, в почвата дори. И те всъщност са виновни за трансформацията на захар в алкохол.
Те са трансформиращите агенти. Но в процеса на трансформиране, когато те изяждат захарта и се размножават, те остават едни като малки рани, които на мен започнат много да ми приличат на очи и на някакви такива извънземни фигури. Формата им стана много извънземна и започнах да си мисля за тях като някаква едноклетъчна култура, която е дошла от космоса, от друга планета, за да вдъхнови човешката култура. Защото, да, пиенето на вино и всичко друго, което в дрождите съществуват, ни вдъхновява нашата култура. Така че има една такава свързаност с друг свят. В началните фази на проучването ми говорих с много от технолозите на Ая и те ми дадоха данни, които записват в различни периоди на годината, които показват различни нива на температурата, захарта и плътността на виното, в зависимост от месеца и фазата на винопроизводството. Тези данни рефлектират трансформацията на виното и имаха много ключова роля като параметри в симулациите, които създадох за различните фази. Например, когато дрождите умират в края на зимата, те започват да падат от горното ниво на виното или океана и умирайки, те бавно започват да се движат като живи организми, да формират ята, които бавно и леко се превръщат в космически пейзажи и съзвездия. И за тези космически пейзажи черпих доста вдъхновение от телескопични изображения на космоса. По време на бетонажа виното се повдига от дъното на бъчвите в едни такива облаци, подобни на космическия прах в тези съзвездия. И беше интересно да намеря допирни точки между тези два различни мащаба, но и едно голямо предизвикателство да пресъздам такъв тип космически облаци по дигитален начин. И за да направя тези ята, исках да създам алгоритъм, който да се движи по един много органичен начин, да изглежда жив. В създаването на тези симулации имах възможността да контролирам неща като движението, орбита и начина, по който те се събират в това триизмерно пространство. И така мога да постигна нещо, което е и микроскопично, и космическо едновременно. Звукът е многоканален, той протича през дължината на инсталацията по различни начини, в зависимост къде се постави човек пред нея. И е комбинация от всъщност български гласове, космически звуци от въдното, генерирани и дори звукови данни от самите бъчви, удрянето им, как те резонират. И е правено в колаборация с Кати Милано, която също е българска художничка, която живее в LA. За мен спектралното море не е просто море от вино или препратка към поддигащите се океани в сегашно време, но то е и едно поле от енергия, което свързва всичките микроскопични и макроскопични елементи. В анимацията наистина може да преминем през тези различни фази от микрото към макрото, към космическото, но надеждата ми с инсталацията е наистина да помогна да допринеса това усещане към зрителя, да се усети, че е част от нещо по-голямо от самия себе си и да може да проникне над собствените си сетива, да усети нещо извън човешкото. Исках движението на светлината и звука да имат медитативен ефект върху зрителя. Затова голяма част от анимациите се развиват много бавно. Но темпото на тези движения изглежда доста различно на малък екран и на 14-метрова стена. Например, движение, което се усеща правилно на компютърен монитор, може да е твърде бързо за мащаба на физическата стена. И тъй като аз работех по проекта от студиото ми в LA, трябваше да направя 3D модел на обекта и да поставя работата в него виртуално. Така в работния ми процес можех често да влизам вътре с VR headset, да се разхождам по рампата виртуално и да усещам движенията на анимациите в правилния мащаб. Всъщност, при първото ми посещение тук осъзнах колко е важно природният свят, който е около енергията на него, да се вкара вътре в самата работа. Но като цяло в практиката ми аз винаги съм се интересувала от това как науката и техническите инструменти, които създаваме като човечество, ни разрешават да проникнем по-навътре, по-далече от собствените си сетива. И чрез работата по принцип винаги си целя някак си да разширя човешкия мироглед, използвайки тези техники.
И там, където свършват инструментите ни, там, където те не могат да видят по-далече, вече идва момента на въображението и човешката способност да си представи нещо, което не е там. И за мен това беше истинско предизвикателство всъщност. Не просто да визуализирам тези данни и научните процеси, а да създам нещо ново с тях. Да работя в една колаборация с тях, за да се случи нещо по-ново интересно, мистично, дори което потапя хората в нещо, което не могат да усетят по принцип. Това всъщност е първият ми по-мащабен и перманентен проект в България, тъй като аз съм израснала и учила в Лос-Анджелис. Много се радвам да имам възможността да се връщам тук и да творя изкуство в родният ми дом, край на тази планета. За мен беше голямо предизвикателство и голяма чест да работя върху този проект и съм изключително благодарна, че имам тази възможност да споделя практиката си с България.